Ало. Да ще е, миличка. Не дей. Татко. Починах. Починах. Не дей, мила. Успокой се, скъпа. До 45. Моля за внимание. Колеги в Бюйюкчикмедже, до всички екипи на терен. Акцията е в памет на помощник комисар Алпер Гюндюс и на полицейския служител Синем Юздемир, които загинаха. Братле! Братле! Не го изпускай! Поклон пред всички герои. Бог да ви пази. Каква вазектомия? Ти да не си уличен котарак. И аз им казах същото, но никой не ме слуша. Слаци знае нейната. Исках да ти споделя, а ти се спука от смях. Да му се не види. Срамота, Хесню. Твоите проблеми са и мои. Каквото ти направят на теб... Лъквай, стига! Това е краят на една цяла епоха. Тази дата ще бъде паметна. Зимата на 2011. Затварянето на клапите на язовира на Хесню Чобан. Престани, бе, стига. За Бога, спри се. 100 пъти съжалих, че ти казах. Кой дявол ме накара да ти споделя? Кой дявол? Добре, добре, млъквам. Клапите на язовира. Откъде ги мислиш тези неща? Ще ти спрат теча. Боже.